Чувствал ли си някога тежест в краката в края на деня? Подуване около глезените, болка или падане, което не минава? Забелязваш ли подути вени, които стават все по-видими с времето? А може би проблемът е по-неудобен. Хемороиди, дискомфорт, болка при сядане или кървене, за което не ти се говори. Истината е, че това са сигнали, че кръвообращението и венозната система не работят както трябва. И ако ги игнорираш, проблемът обикновено не изчезва, а се влушава. Добрата новина е, че има начин да подкрепиш вените си на време с правилните съставки и постоянство. Днес ще ти покажа една добавка, която е създадена точно за такива проблеми. FHL Veno Hemogard. Какво представлява продукта? FHL Veno Hemogard е хранителна добавка, създадена за поддръжка на венозната система, подобряване на кръвообращението, намаляване на тежестта, оттоци и болката, подпомагане при разширени вени и хемороиди. При... Причината този продукт да работи е комбинацията от няколко ключови съставки. Първата е диосмин, повишава тонуса на вените и намалява венозния застой. Втората е хесперидин, укрепва капилярите и подобрява микроциркулацията. Екстракт от конски кестен, известен с това, че намалява оттоците и възпалението. Витамин С подпомага еластичността и здравината на кръвоносните съдове. Венокемогард е особено подходящ за хора, които стоят дълго прави или седнали, хора с подуване и умора краката, хора с разширени вени, хора с хемороиди, хора с наследствена предразположеност към венозни проблеми. Много продукти залагат само на една съставка. Тук имаме цялостен подход към проблема. Вени, капиляри и кръвообращение в една формула. Препоръчителният прием е 2 капсули дневно с вода по време на хранене. Лесно и удобно. Ако се припознава в симптомите от началото на видеото, тежест, подуване, болка, разширени вени или хемороиди, това е знак, че е време да се погрижиш за вените си. FHL Veno Hemogard е един разумен избор за дългосрочна подкрепа. Ако видеото ти беше полезно, остави лайк, абонирай се и напиши в коментарите дали си имал подобни проблеми.